Ваше благоволение, отче Тодор, уважаеми колеги от общинска администрация, заместник кметове, скъпи съграждани, строители, проектанти, за мен е истинско удоволствие днес всички ние заедно, символично, да открием, може би най-големият, най-тежкият, но според мен и най-важен проект в моят мандат 2019-2023 година. Всички вие чухте редица улици, 9 на брой, които успяхме с редица правителства да осигурим средства, за да може те днеска да бъдат факт. Защото през предприятието за отпадни води ние успяхме да осигурим средства за водопровода и канализацията, през Министерски съвет допълнително за асфалтовите дейности и за тротоарите на част от улиците, през Регионалното министерство за останалата част. Разбира се, тук трябва да знаете, че стои и тежестта на общинска администрация и на общинския бюджет, защото заедно с парите от бюджета, с ВИК-то, успяхме до всяка къща, освен по проект да има водопровод, да има и така нареченият стопански и поливен водопровод, който нашите съграждани използват обело през всичките тези години. Първо искам да се извиня на моите съграждани за това, че една година бяха в предизвикателството да преминават през ремонтираните улици. Но мисля, че факта вече го има, те вече са построени и всичко лошо ще остане назад във времето. Да благодаря на строителя, че в тези тежки дни, тогава когато проект са правили години назад, стойностите са с стари остойностявания, инфлационните процеси бяха големи, но въпреки всичкото, ние сме горди и сме сигурни, че изпълнихме един от добър обект, който и те са с много подобекти, който всички ние, общинската администрация, колеги, благодаря на всеки един от вас, можем да се гордеем, че това нещо е факт. Пожелавам здраве, да се движим по тези улици и по тези тротуари със здраве, да забравим всичко лошо и следващите десетилетия само да се радваме на направените придобивки. Благодаря на всички вас и желая здраве!